Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Всяка година, всяка пролет най-важно за градинаря е разсадът. Отглеждането на растения чрез предварително произведен разсад има редица предимства. Например, засажда се посадъчен материал в по-напреднала фаза на развитие, пести време, улеснява се борбата срещу вредителите, по-рано озряват първите плодове, получават се по-високи добиви, по-рационално се използват площите. Започваме с избиране и закупуване на семената. В идеален за нас вариант би било да имаме собствено произведени семена. Задължително изпробваме кълняемостта на семената, за да не останем неприятно изненадани, когато ни покълнат на време и нарушат градинарските ни планове. За профилактика дезинфекцираме семената, като ги накисваме в разтвор на калиев перманганат или в разтвор на меден сулфат, или в разтвор на кислородна вода, или в разтвор на янтарна киселина. 1 грам янтарна киселина в 1 литър топла вода. Семената се накисват за 24 часа. Семената на доматите запазват кълняемостта си 4-5 години. Пиперът също толкова, а пътладжанът и краставиците 5-6 години. В зависимост от вида и едрината на семената, те се засяват на различна дълбочина. Доматите и пиперът на 1-2 см, краставиците на 3-4 см. Най-благоприятната температура за покълване на топлолюбивите зеленчуци е 25-30 градуса. След като поникнат, трябва да е с 3-4 градуса по-хладно. С понижаването на температурата резервните хранителни вещества се използват главно за развитието на кореновата система. Почвата за разсад може да закупим в магазина или да я приготвим сами у дома. Към нея може да добавим кокосови нишки, слама, дървесни стъркотини или пясък. Те абсорбират излишната влага и правят почвата пръхка. Може да обработим почвата и с чеснов разтвор. Пасираме 2 глави чесън и изсипваме в 5 литра топла вода. Престоява няколко дни, след което извършваме седмична обработка на разсадите. Здравето на бъдещите разсади зависи не само от правилно подбран субстрат и правилно подготвени семена, но и от добре подбрани контейнери за сеитба. Използваме добре дренирани контейнери, защото задържането на вода може да доведе до загниване на семената и посадъчния материал. Трябва да знаем предварително дали култивираната култура се нуждае от пикиране. Например, пътладжана не обича пикиране. От това зависи размера и обема на саксийките, които планираме да използваме за бъдещия разсад. Дезинфекцираме всички материали, използвани за отглеждане на разсада. За дезинфекция, освен с калиев перманганат, правим 2% разтвор на хлорна вар. Течната форма е белина за около 24 часа. След това ги измиваме обилно и подсушаваме добре. Спазваме времето за засаждане на семената за разсад, така че разсадът да се развива добре, да не прераства. Не трябва да пресушаваме и наводняваме разсада. Уверяваме се, че почвата е постоянно леко навлажнена. Водата за поливане трябва да е винаги топла, около 20 градуса. Време на пикиране за повечето култури това трябва да стане след появата на 2-3 истински листа. Сгъстените насаждения водят до изтъняване и удължаване на растенията. Когато разсадът нараства, обръщаме внимание на обогатяването на почвата в сада. Колкото по-богата и пръхка е тя, толкова растенията ще изглеждат по-добре. Може да подхраним разсада с разтвор на хлебна мая 10 грама, прибавяме 2 чайни лъжички захар, оставяме да се активира и я разтваряме в 3 литра топла вода. Не наторяваме почвата повече от веднъж седмично. Първия път разсадът се тори след пикиране, растенията трябва да се вкоренят и да започнат да растат. За да направим това, в 10 литра вода се разреждат 8-12 грама амониев нитрат, 40 грама суперфосфат и 7 до 10 грама калиева сол. След 8-10 дни разсадът се подхранва за втори път. Третото торение се извършва няколко дни преди разсаждането на открито.
Добрият разсад за засаждане трябва да е изпечен, закален, висок 20-25 см, стъблото му да е дебело, листата тъмно-зелени, корените да са здрави и добре развити. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!